Зоя Чавдарова е топ състезателката ни по тенис при хората с увреждания в България. Записа доста участия на международни турнири, в които трупа опит по простата причина, че няма и чак толкова силна конкуренция в България. А последната изява беше в Полша, оттам се върна с два медала. Всъщност злато на сингъл и сребро на двойки, заедно с Чио Сасаки, ако не бъркам. Те са три първи места, да. И нали така се казваше японката Сасаки? Да, Чио. Зоя, за този турнир няколко думи. Преди това беше в Румъния, ще върне към Румъния, но кажи ни за Полша как се случиха нещата. Ами, благодарение на федерацията. Отидох на Полша, много добре, много съм доволна. С Чио станахме и добри приятелки. Сериозно ли? Да. Ама ти на японски си говориш. А, не. Шегувам се. Тя добра състезателка не е? Да, да. Всички от Чапан, дет съм ги срещала, много добре играят, много развита държава са. Няма турнир тази година да не срещна някой от Чапан. Тоест добри състезателки? Много добри и първата им ракета е Токито Олда. Играла си с нея? Не, той е мъж. А, аз мисля, че състезателка говориш за женската надпревара. Не си играла с... Играла си с най-добрите японки, това ми казваш. Да, играла съм. Е, коя е първата им ракета? Първата им ракета е... Аз че забрех. Не е Сасаки. Не, с нея не съм играла, но я познавам по физиономия. Познаваш японските тенисистки, с една дума? Да. Кажи ми две думи за турнира в Румъния преди това. Те от една и съща категория ли са всъщност? Фьючерс, само фьючерс, защото нямаме много финанси за по-висока категория. Да. Гледаме да съчетаваме два турнира с един билет. Да. Защото са много скъпи таксите, пътувам сама. Защото нямам пари за предръжител. И оправяш ли се сама? Как се случват нещата? И оправяме се последния път с нея. С Елина? Така, с полиците. Имахме промени. Но се оправихме, но всичко е пари. Всичко е пари. Това е ясно, да. И сега? И сега, ще последния ми турнир е в Гърция. Кога? Ноември месец и се надявам да отида и на... ITF 3. Сериозно ли говориш? Да, ако събере пари за там да. Там много ли са, сумата голяма ли е? Елина Райнова да ви представя, тя от фондация За теб Варна, която фондация помага много на Зоя за участието. Елина, след малко с теб. Тя да и мой менеджер от години, повече над 10 години. Тя се занимава без пари. Това е единственият човек, който не... Ти помага, да, напълно безвъзмезно. Да, без пари не раве за пари. Ема тя пък ще щастлива от това. Това е единствено, това да се подчерта. Зоя, дай, връщам те към двата турнира. Всъщност ти, освен Румъния и Полша, участвай в Берлин и преди това имало ли друго участие на други турнири? Имаш и в Полша пак бях. Друг турнир в Полша? Да. И там се класирах второ място. А в Румъния какво направи, каза? Второ място. Добре, ти направи много силно европейско турне тази година. Да, тази година може да се каже, че добре. Мога ли да кажа, че е най-силната ти година на европейската сцена или не? На европейското в Ротърдам, да. Това е най-хубавият турнир, който съм участвал на европейското в Ротърдам. Това беше миналата година. Да, миналата година. Година, да. Но по принцип говоря, че това ти е най-силната година като участие в Европа до сега на турнири. Или се съмняваш? Не. Има и по-силни. Има и други турнири, но... И тая е една от силните. Да, може да се каже. Как тренираш? Колко пъти седмично? О, всеки ден. Всеки ден идваш? Сега с кой работиш? С кой треньор? Елена Зунова работя, тя ми е треньорката. Преди работих с... Знам, че сме ние да доста треньори. Да, с Жоро Гергинов, шефа на клуба. Той няма време сега. Няма време, да. Той фърчи по различни задачи. Да. Ходи и на фитнес отделно. Смених и там много фитнеси заради достъпната среда. Това е важно за теб, да? Да. Много не е достъпно. Още... За хората с инвалидни колички нямаш думи. Да, и трудно и се намира треньор, който да работи. Първо се мисли от финансовата гледна точка, после пък да се адаптира. Да. И да се сработиме. Че и малко и моят характер е... Чепат. Да. За
за България тук нямаш конкуренция сериозна. Тук не, се утвърдила последните години, няма как. Нямам конкуренция. Последно сега тази година не участвах на държавното предизство, защото имах възпаление. Цялата ръка ми беше възпаление. Треньор в София Борис Томов ме роди на лекар. Направиха ми снимки, за да видя дали съм счупила нещо. Да. Няма. Нещо нямаше, да. И трябваше се откажа от самото държавно, нали, защото... Имаше болки. Имах болки, нямаше как да участвам да го продължа. Въпреки, че водих, изведнъж изтръпна ръката и до там ми прикам по-добре да се оттегля и да се фокусирам към другите си турнири. Зоя, колко време направи в тениса? Кога започна? Коя година? Струват ми се не малко вече. Верно, не са малко. Да ти кажа честно, води... както те познавам, доста години се натрупах. Доста години още с Ники работих. Ама повече от 10 със сигурност. Повече се, да, да. Повече, повече от 15 не смея да твърда, но някъде там около 15 години. 15 сигурно има. Около 15 на години. 15, 20 може и вече. 20 не, но... 15. Не, примерно говорим, да, че доста години не съм ги... Успешна работа при теб. Добре върват нещата, ми се струва напред и нагоре. Ами да, сега моята цел е да мотивирам хората с увреждания да се занимават с тенис. Да дойдат в нашия клуб, имаме количка, имаме ракети, да се мотивират да спортуват. И някой чува ли те? Успя ли да навиеш някой? Не. А какво правиш? Говори с тях, казваш им, това ме хубаво, тренираме, общо сме, клуб, добър. Те ме познават, но целта е тук да се поляризира към медиите, за да може да се чуе повече за този тенис. Във Варна, нали, за да мога да го развивам като клуб, защото ако има повече хора с увреждания, може да играем на европейски, да, отборни. Ставате отбор. Да, и по-лесно е, нали, като си с няколко човека е по-добре. И емоциите са различни. Като спечелиш още някой друг златен медал, ще се мотивират, ще ги запали, сигурен съм. Да, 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 но след 4 години да отидем на Олимпиада. Дай Боже. И там не са лесни работите. И там са много парите. И много парите и двойки трябва да играе с някой. И трудно се стига до там. Да, да, и заради това събора да кача ранкинга поне към 40-та и повече, нали? Бре. Към 20. Ще събираме пари и ще гониме ранкинг. Добре я караш. Виждам, че си щастлива, здрава си, вече няма болти в работа. Не. Контузии нямам. Чукай на дърво, да, така да продължиш до края на сезона. Да, да, да. Дай да питаме нещо Елина, защото и тя тук изгуби време с нас. Да. Елина, тъй ти качвам микрофона. Ти си вече. Да, но не върнат парите. Аз сега с Елина... Може да го хванеш. Е така, да го държиш. Да си го закачаля. Ами, можеш да го държиш микрофона. Мисълта ми е, че да. Мисълта ми е, че хубавите неща, които чухме от Зоя, така са преплетени с малко по неприятна история една. С един турнир в Берлин, грубо казано, ощетиха нашето момиче с 900 евро на един турнир и просто тази тема много ме запали лично мене вътрешно. Защо успяха грубичко да кажа да откраднат тия 900 евро от Зоя и как стана? Както казваме, всички пътчета към Ада са осеяни с добри намерения. Може би до някъде така е ситуацията. Миналата година Зоя беше поканена да отиде на лагер в Германия, който лагер покрихме със средства от дарения. И веднага след лагера тя остана за турнир в Берлин. Решихме, че така ще е по-подходящо да го съчетаем. Остана в един хотел, ние платихме хотела. И когато дойде време за турнира, хотела просто автоматично от сметката ни и сумата за нейния престой, въпреки че Зоя е официален участник в турнира. Това е турнир международен на Немската тенис федерация и тя е официален участник. За съжаление, доста късно открихме тази грешка.
почти година по-късно, когато правихме финансовите си, да, финансовото приключване. Веднага се свързахме с организаторите, с хотела. Организаторите обаче казаха, ами хотела трябва да се погрижи за това. Хотела пък каза, ами някой трябва да плати тази сума. И организаторите взеха, че се скриха. Показа се всъщност, че организаторите на турнира никога не са поискали да платим таксата за участие в турнира, въпреки че сме ги помолили да изпратят необходимите финансови документи. Съответно, Българска тенис федерация пък, понеже не е получила документ, не е платила и в един момент те спряха да отговарят. Да, по какъвто и да е било начин. Хотела каза, ми ние никога не сме били информирани за присъствието на Зоя. Организаторите ни казаха, че трябва от вашата сметка да вземем парите. И въпреки, че и хотела писа и на федерация, и на организаторите, отговор няма. Реално никой никога не е отказвал да го плати този турнир. Нали, тук има грешка от всички страни. Един път от наша страна, че не сме проверили на време, един път от федерацията, българска страна, че не е погледнала достатъчно добре документите си, един път от немска страна, че не са си поискали парите. За съжаление, в крайна сметка, Зоя е потърпевша, защото това не са малко пари и ние много трудно всеки път събираме тия пари. Да. Но да кажем, че нали, тук в случая парите не са основният фокус. Отношението е много важно. За нас е изключително, бих казала, обидно, и дори непонятно, защото вече повече от 3 месеца ние се опитваме да свържим с Немската тенис федерация и с организаторите и те се крият или не взимат никакво отношение, не отговарят. Поне да бяха казали, не ни занимавайте, те дори и това не казаха. А чрез посолства? Да, свързахме се и с посолството, даже днеска говорих с аташето по социални въпроси, господин Балабанов, който също е отправил писмо към Немската тенис федерация. Българската федерация се опита да се свържи с тях. Международната тенис федерация също се опита да се свържи Леле, с тях. Леле, вие сте стигнали на най-високо ниво вече. Ами, от тук нататък това, което коментирахме с господин Балабанов днес е свързването с адвокат. Евентуално да проверим дали можем да получим средствата си обратно. Или поне част от тях, защото турнира струва 350 евро, нали? Не 900. Да. И грешката в крайна сметка, че хотела си е дал последната стая и не бил предупреден за участието на Зоя, не мисля, че ние трябва да я платим. И също така следващите стъпки са свързване с омбудсмана за хора с увреждания в Германия, защото все пак нещата се случват там. Най-вероятно ще потърсим и българския омбудсман и ще видим след консултация с посланника дали по някакъв начин трябва да се свържим с... предполагам, че в Германия имат Министерство на спорт или 100%, нещо подобно, защото... Този турнир все пак той е финансиран от и подкрепен най-вероятно и от тяхната федерация и министерство. Да, той е официален турнир на федерацията, вече федерацията, нали, как го е финансирала, предполагаме, че са публични средства. Но, нали, пак казвам, тук не става въпрос само за пари, а за едно отношение към български състезател, който има проблем и всички институции в Германия, които са въвлечени, се скриха. Просто се скриха, да. Тоест тези 900 евро аз ги смятам буквално като откраднати. Един ги ти го казвам, макар че не е буквалния смисъл, но това е точно определението. Да, те са взети по някакъв начин. Те са взети, ние може да ги върнем, може би не, ще видим, нали, какво ще се случи, но пак казвам, да, жалко е наистина. Както казах, нали, ще го убим счетоводителя, допуснала е грешка, нали, ще възстановим някакви средства. Не е редно Зоя да ги плаща тези пари, но просто в този процес вече от началото на юни, вече сме септември, 4 месеца няма връзка. Няма връзка.
И то наистина на високо ниво, което... Ми продължавайте. Няма да се отказвате. Да, ще продължим да видим докъде ще стигнем. Може би следва... Ще потърсим, може би, и немски медии. Не знам дали ще ни отразят. Все не пак е лош. В Германия всички варианти трябва да се пробват. Да, в Германия се развиват нещата. Ще се консултираме с адвокати. Ще видим и посолството и омбудсмана как могат да ни подкрепят. Това е аз от тук нататък. Повече не виждам какво... нали, може да се направи. Това е в най-лошия случай, ги губите и толкова. Да, в най-лошия случай ще изгубим едни пари. Но... Защо помагате на Зоя? Така да завършим. А, защото обичам хора, които... Тя е щастлива. Приятелството ни обичам. Обичам хора, които се борят. Не обичам, когато хората седят и казват, държавата ни е длъжна за нещо. Зоя има хъс, има потенциал, тя се бори, не спира да се бори вече 14 години. Тя постигна наистина много неща и ето, нали, от човек, който е израснал в една институция, вече е самостоятелна, комуникира с хора от Япония, състезател е, беше миналата година един от тримата, които участваха в първите европейски пара игри. И просто доказва всеки ден, че не трябва да седим по къщите си и да се страхуваме, а трябва да се борим и да правим това, което обичаме и което трябва. Да се движим напред. За това. Много ви благодаря за този разговор. Зоя, ще се бориме, нали? Да върнем сумата.